решавам да снимам този софт, но защото с същите дрехи от тествам корейски хранивията, ще си изненадвам моята приятелка Вики с новите кока-коли с имената. Не знам нали колко имат YouTube, но най-вероятно съм ги тагнала. Но в момента вървим към нея и ще се снимем реакцията. Вики! Върнах се с изненадата. Така. Купих и кока-кола с нейното собствено име, както от рекламата, да се чувстваме като от рекламата. Благодаря. Така, няма нужда да ми връщаш парите, това е твоята бутилка подарък от мен. Не струваше 2 и нещо, струваше и аз не знам колко, но това е подарък. Какво ти е мнението за този подарък? Не ми харесва, само че мама не ми дава кола.